почува и гали сърцата, вярва в доброто и не губи надежда, и живота все някак се подрежда. Между хората. Днес е Боговещение, денят, в който Дева Мария е боговестена, че ще роди Спасителя на света. Повече за историята на празника, за обредността и традициите ще ви разкажа деца от ЦИП Религия с ръководител госпожа Милена Огренова. Когато станала на 14 години, девицата Мария вече трябвало да напусне храма. Можела или да се омъжи, или да отиде да живее при майка си и баща си. За съжаление, родителите й вече били починали, а тя обещава пред себе си и пред Бог да не сключва брак, а да се отдаде на службата си към Господа. По обичай тя трябвало да отиде при по-възрастен роднина. Така е станало. Тя отишла пред зарешния си роднина Йосиф. Той живее в Назарет и бил дърводелец. Дева Мария продължила да води скромния си живот, както в храма. Един ден тя била сама, щяла свещени свети. Внезапно стаичката й се осветила с необикновена светлина, сякаш самото слънце влязло в нея. Девицата Мария вдигнала очи и видяла Гавриил, един от Божиите ангели. Той се усмихнала благо и рекала: Радвай се, Мария, Господ е с тебе. Ти си най-щастлива измежду жените. Смутената девица се запитала, какво ли значат тези думи. Тогава ангелът ти отговорил: Не бой се, Господ е избрал тебе измежду всички жени на света. Ето, ти ще родиш дете. Той ще бъде син на Бога и ще му дадеш името Исус. Той ще бъде велик владетел. Царството му ще бъде Божие и няма да има край. Как ще стане това, след като аз нямам мъж и съм дала обещание пред Бога да остана девица? Попитала Мария. Тогава ангелът ти отговорил: Господ ще се погрижи за всичко. Неговата сила ще слезне в тебе. Светия Дух ще дойде в тебе и ти ще родиш син. Той ще бъде Спасителя на света. Скромната и добра Мария не очаквала такова голямо щастие и се помислила: Да, аз съм най-достойна да стана Майка Божия. Тя казала със смирение на ангела: Ето ме, аз съм дъщеря на Бога. Нека стане с мене така, както Бог иска. Като чул тези думи, ангел Божий отлетял високо в небето. Вестта на ангелът зарадвала всички хора на земята. Затова явяването му се нарича Боговещение, което означава добра и плаха вест. Ние празнуваме това събитие всяка година на 25 марта. Нека подражаваме на света Дева Мария във вярата и в молитвата. Тя
съвършенства на човешката личност. Чрез нея Господ дойде при нас. Чрез нея ние отиваме при Господ. Тя е стълбицата, по която Бог слезе при човека и по която човека слезе при Бога. Майко мило, под закрива приеми с радост, чиста и лъчиста всички нас. Пречиста Дева, майка най-богата, царица на небето и земята, молитвата ми чуй, царица дивна, да да не би от пътя правда кривна, че малко му е нужна човека, макар поелко Божията пътека, и страничка в уличка за миг да свърне, и всичко в нея да правда се превърне. Молитва лето на земята и небето, така да укрепи в мен сърце, че да превърна свят от неговата воля, зато и царица вечните се моля. О, майко наша, майчета ти свята, о, майко наша, майчета добра, о, майко наша, ти на всички майка стана, чрез своя си изпазител на света. Там, където блика, избор студент, птичка чуролика в пролетния ден, и на всички хора, той е чуден час, птичката говори с райския си глас. В росните долини, като светъл гост, днеска ще премине с радост с Христос, и молитва свята той ще промени. Нивите полята да благослови. Вярва се, че на този ден идват предъдните птици и самодивите. На благовест излизат змиите, мечките се събуждат от зимен сън, а куковиците кукат за къмпа. Не се ходи рано за вода, защото човек може да срещне самодива и да се разболее. Сутрин се влизат в къщата и двора и се изгаря смета. Жените белосват къщите и запушват дупките. После обикалят около градините, като тропат стенки и опишват се запалени парцари. Когато човек за пръв път чуе оковица, трябва да държи хляб или пари в ръце. Според това колко пъти изкупа птицата, всеки знае колко години занапред ще живее. Не се пипат кумци, игли, ножици, куки, за да не хапят змиите през годината. Някъде момите вярвали, че ако откъснат клонче, на което е кацнала птица, и го сложат в пазата си, ще се омъжат по любов. Някой край ще наричат Благовец и Куковде, което е свързано с появата на куковицата.
любов, думата е мама. Нека чуем песента «Рокля на мама» в изпълнение на Дани Илиева и песента «Жена на всички времена» в изпълнение на Полина Димова. Роклята на мама, все ми е голяма, и ти се на пода, пречи ми да ходя. Смее ми се бако, кара ми се тако, и по мене сестра, мата като къска. Глас връща от мината нейна същност.
си теб забравен, бях на любовта и песента. Утре ни една мечта, като нежен дъжд да лежа моя глас. Като цветен съм живота без нас. Като лятото горещо, беше любовта и бъдна.
благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Амин. Защото българинът така празнува своите празници с песни, с танци и с веселие. А благата вест за идването на Исус всъщност е най-големия празник, защото Спасителя тогава се ражда, идва веста за раждането на Спасителя. Вие всеки ден спасявате нашите, на учителите и на вашите родители души, като ни зареждате с вашата енергия и не радвате с постиженията си. Благодаря ви! Благодаря ви за празника, благодаря ви за делниците. Мили родители, скъпи колеги, уважаеми граждани, не ви ли е по-топло? Не ви ли е по-добре? Не сте ли малко по-добри след този един час? Нека да бъдем винаги толкова заредени с положителни емоции, с енергия, с доброта в сърцата и в душите си, така както сме сега в момента, за да има този свят повече светлина, повече усмивки и повече радост. Благодаря на нашите деца, на всички пожелавам хубава празнична вечер!